Към момента цената на газа от 385 долара за 1000 кубични метра газ до края на март е принципно договорена. Нито руската, нито украинската страна имат претенции към тази сума. Офертата на Русия обаче предвижда Украина да превежда на Москва сумата целогодишно, за да си осигури синьо гориво. Фейкови, так звани выбори. Нашата позиция с Европейският съюз беше категорична. 325 долара за 1000 кубични метра през лятото, 385 през зимата. Русия се е съгласила да фиксира само зимната цена. Затова нека сега да говорим само за зимата и до 31 марта да се фиксира цената на 385 долара. След консултациите в Милано мога да заявя, Украина ще има газ, ще има отопление. Но... Мога да кажа, че украинските национални интереси Но бяха защитени. украинских национальных интересов. Споразумението дойде след трескава поредица от разговори в коларите на срещата на върха на Азиатско-европейския форум в Милано, на която европейците не показаха никакви признаци, че ще вдигнат санкциите срещу Москва, които и бяха наложени във връзка с украинската криза. Като че ли обаче дългоочакваната договорка е сериозно разклатена от редица обстоятелства, коментират световни медии. Не е за подценяване фактът, че Украина не признава задълженията си от преди 2013 година, което се очаква допълнително да услужни бъдещите преговори. Освен това, правителството правителството в Киев държи цената на газа да е обвързана с политическо решение в Москва и изпълнение на минските договорености за мир в източна Украина. ласка, що не е възможно да се постигнат мирните цели в Донбас с военни средства. Трябва да бъде спечелено доверието на тези хора. А това ще стане, когато им дадем възможността да възобновят нормалния си живот, както стана в районите, които бяха освободени от окупацията. Въпреки намеренията и договорките за мир в източните региони, обаче там насилието не спира. В Донецки за миналата нощ отново е била напрегната, а артилерийски обстрел е взел нови жертви в града.